Здравейте хора, аз съм Драгомир. Днес ще снимаме на Майнкрафт. Първият епизод минах по-добре, аз малко поиграх, събрах малко материали. Нататък малко съм по това, не съм това много, само на YouTube ще да започна това. Вие толкова много са проблеми, мале, вие колко много. 19 желязо. Къде са взе толкова много изведнъж? Аз толкова много сега. Горе на още даже. Много. Всички са. Чакай да видя. Нещо, почтата хора не работи. Да. Да, не се оказа много голяма. Окей, там горе е още 21 и 54. Много гледам повече. Много да се събереш материали. Вау! Това се казва вече. Хубава мина. Голям късмет съм скарал. Така, то си, то всъщност не е си, то ми се падна така много. Жалко, ако знаех, че беше така си, ето ми направо, жалко се да играем един и същи. Ще много беше така. Както изведнъж така много ми се обърна късмета нещо. Гледайте колко много. 42. Хубаво да имам повече. Тук няма нещо. Скачам долу. Така, видим. Това май скоро може да намерим и диаманти. Не се знае. Аз мога да направя отделен епизод на диаманти. За търсене диаманти. Не как се търсят, че отделен епизод на Майнкрафт трябва за това. Сега трябва да разбера на къде съм. Тук съм пълна нагоре вече. Да. Дай да го наузяем, вече да говоря на къде съм. Така не мисля, може би да съм. Колко ще разбера? Дали съм брат или не? 52. Силно. Откъде минат сега? Тук грабила минах. То двата пъта пак се кръстосихме. Да, отдолу. Сега нагоре трябва върва с кабелстойно. Така някакви нагоре трябва върва. Трябва да си направя една пътечка и нещо подобно. Тук вече малко ми се направя път. Тук нагоре съм наскоро, отмаря, вече късно. Това се стане. Така, някъде 12 минути съм си познала с малко. Това започва да се
трябва да се върна да взема това. Желязото сипи. Колко е много. Дали си направя на други наборници. Няма да е това епизода, ще продължи още малко и ще успея и ще го спя. Трябва да чакам да си направя желязно, да взема и гол. Що ще ми трябва. Така. Тук ще съм направим сега малко. Тук може да се направи една пътечка минимално. Да се направя много неща, може да се направя. Не добро. Так само. Толкова. Три. Не намерихме нещо. Този епизод явно се оказва много хубаво. Даже има още от нея. Може да има диаманти в нея, но трябва да има. Трябва нещо, тя толкова голяма. Това със сигурност трябва да има поне някъде 3 диаманта, някъде по нея. И вече намерихме гол. Да, и храната ми свършва. И нещо почти да видим. Няма други. Няма тук май са възможава. Не знам. Защото предишния път се спомням, че ги бих всички. Пак са се спомнали такова още. Не само. Пак са всички. Много малко. Нищо не. Хайде, поне малко. И аз съм гладен, трябва да имам. Просто нагоре, надолу. Нагоре. Значи вече ще видите. Сейчас ще направя на лево. Дали си направя каска вече. Не мога да се видя след 5, защото ми е развалено копчето нещо. Трябва да се покрепим. Дали си направя още печка. Това е много да... Ще взема да изпечелите. Ще го изчакам, ще спорим епизода, не знам. То беше да стана бързо. Виж колко желязото е много. Мога да го изчакам. Ще споря вече на другия. Ще го изчакам на другия епизод вече. Може да правим да развиваме още по-хубаво там. По-надолу това огъня. Така може да развиваме голямата дупка да беше с някакъв дяхна редстоун танка. Това е прекрасно даже. Този редстоун също ми трябва, мога да се правя някакви такива. Не знам, някакви неща са редстоун, аз не ми нужда от ця работа. Това време по някаква танка да видя да правя разни. И така. Това взема.
Много са се набрали. Да, дълго ми каквото. Да майна някъде. Точно не е използвам. Той даже не е приятно. Да си бях направил някъде път. Не се прави за така да си своя власт. Не да цети. Си не точно. 4, 5, 6, 7, това беше нашия късен епизод на Minecraft. Както виждате, нали, сега много хубаво така ще направих. Може да си направите по някъде кушата и да гледате много правилно. За да не бъде да се намерим правилно. Да, хора. И чао до другия път, когато може да се напитаме на пак са файни, ще изгледаме път, там,